Православен храм Свети Георги Победоносец, Горско Сливово. Като далечен спомен в село Горско Сливово се говори за съществуването на оброчище, наречено Свети Свети Константин и Елена. Намирало се в местността Могилата, южно от днешния храм. В селото имало свещеници дълги години преди Кримската война. През 1852 година по инициатива на Ганчо Бобев започнало строителството на първата местна църква. Нарекли я Свети Георги Победоносец и на следващата година била осветена от гръцки владика. Веднага след освобождението започва строежът на нова църква. Това е днешната църква, по-голяма и с висока камбанария. Тя е завършена през 1880 година от тревненски майстори и на следващата е осветена от великотърновския митрополит Климент. Повече от век по-късно покривът и обрасъл с зеленина. На фасадата има плоча с издълбан в камъка надпис. Поставен е да отдава почет на дарителя от признателните жители на селото. Изображенията в храма са подредени по специален начин, съобразен с символиката на отделните му части. Куполът символизира небето, затова е отреден за Христос Вседържител или Светата Троица. В издигнатата част на светия алтар се изписва Богородица, а по самия него сцени, свързани с Светата Литургия. Иконостасът, който се издига между светия алтар и средната част на храма, представлява не толкова преграда, колкото и изображение на духовното небе. Там иконите са подредени в каноничен ред, като най-отгоре в средата винаги се извисява светия кръст. В храма в Горско Сливово намираме и стенопис на българските книжници Свети Свети Кирил и Методий. Един от най-ранните достигнали до нас изображения на двамата братя от български художник са в църквата в село Дебърско. Предполага се, че са рисувани в началото на 17 век. Кирила философа, който преведе божественото писание от гръцки език на български и просвети българския род, новият втори апостол през царуването на Михаила и православната царица Теодора, неговата майка. На неговия брат Методия, архиепископ на Моравия Панонска, тъй като и той много се потруди за славянската книга «Вечна му памет». Изографисването в храма на Горско Сливово е дело на майстори от Дебърската школа. Патронът на църквата, Свети Георги Победоносец, е един от най-почитаните светци в източно-православната вяра. На иконите е изобразяван винаги на кон, а в краката му лежи убитата от него ламя. Осезаемо е и присъствието на кръста, един от най-знаковите символи още от ранно християнско време. Той се изобразява навсякъде – върху стените, по тавана, по свещени предмети и по одеждите на свещенослужителите, но никога върху пода. Светло, тихо и мирно беше в храма, а църковният двор с цъфналите невени внушава онова спокойствие безвремие, което е присъщо на селския живот.